Здравейте отново, този път сме с Patfon, новият Patfon продукт, който видяхме днес. Това е Patfon Infinity. Infinity предлагаше Full HD дисплей като таблет, първата версия на този таблет. Сега вече имаме Patfon, което означава таблет и смартфон в едно, които също имат Full HD резолюция и двете устройства. Patfon Station, както и Patfon телефонът, 5-инчов Full HD дисплей. Както виждате, дизайнът е особено атрактивен. Може би за нещастие на нас българите цената му ще бъде значително по-висока от тази на стандартния Patfon. Очаква се около 1000 евро да е на европейския пазар този модел. Самият Patfon има дебелина на телефонното устройство 6 мм. Само момент да покажем, тъй като си го повдигна малко. 6 мм и тегло от 140 грама. Определено е много красив, добре изработен. Си има нещо за параметрите му? Това, което изглежда най-приятна изненада в параметрите на Asus Patfon Infinity, разбира се, е Full HD екрана с плътност на пикселите от 441 пиксела за инч, което, както каза и представителят на Asus, превъзхожда доста детайлността на Retina екраните на Apple. Също много бърз е процесорът му, Qualcomm Snapdragon 600 на 1,7 GHz, 4 ядрен. Както всички нови модели, камерата също е за споменаване. Тук тя е 13 мегапиксела и може да снима до 8 кадъра всяка секунда. Видяхме, че много бързо превключва режимите, самото устройство, от телефонен към таблетен режим. Това става само чрез припрозване на задната част на корпуса. Ето, виждаме стандартният начин за поставяне на устройството, който виждахме в Patfon 2. Ето го ние в случая, комбинирахме включването заедно с активиране на Download с папката, но наистина много, много красиви са. Ние намерихме едно прекрасно клипче, което ви пускаме сега. Нещо като демо клип, който показва не само характеристики на телефона, но и дава добра представа за това колко детайлен и красив е дисплеят. Има чудесни ъгли на виждане, което е нормално за IPS матрицата. Знаем, че това е Jelly Bean. Интересното е, че от Asus обещават дълъг живот на батерията до 19 часа в режим на разговор, а ако комбинираме двете устройства с двете батерии, те твърдят, че ще може да говорим 57 часа. Разбира се, това са доста условни характеристики. Ние надяваме се, ще имаме възможност скоро да тестваме на живо устройствата, така че да видим какво ни предлагат те. Изглежда, че 4-ядрения процесор е напълно достатъчен за да подкара плавно от Jelly Bean операционната система, която така или иначе е много оптимизирана. А с 2 GB RAM това няма как да не бъде така дори при сериозен мултитаскинг с тежки програми. Това е за сега от нас, Asus Patfon Infinity. Очаквайте следващите ни включвания.